има изнервяне, което се забелязва. И процедурни хватки от страна на председателстващия. Ти беше майстор от това изнервяне. Да. Голямо шило беше. Ами, аз се радвам, че го забелязвам. Голямо шило беше, дума да не става. Къде е сценария сега? Това не говори за другото говорене. За колисно. Не доматче, мамо, само ориз. Сценария... Домат е много. Само ориз. се допуснат Домат с ръчичката. Народно събрание и нова конституция. Това ли е според най-важното договорение? Защото само това може да смени системата. Тази политическа система, в която живеят определени хора от тях. От тази завера. Определени хора от тях. Кои участват? Тези, които влезнаха на комерциална основа в тях. Които не бяха удовлетворени. Не е емоционално. Не е емоционално. Емоционално. Чакай. Може и така да си кажа. Емоционално слушайте договарят голямо конституция. Точно така. Доктор Бойко знае ли това? Мисля, че знае, част от тях ги отсвири. По категоричен начин. И другото, което ГЕРБ направи... Ти за кого говориш тогава? За философ? Не искам да споменаваме. Айде. Я вече нов. Не споменава и оставам журналистите да правят разкрити и разследвания. Ти знаеш, си беше най-мощният разследващ журналист. Не, доматчето с ръчичка. Доматчето с ръчичка, не с лъжичката. Впрочем, са ми предлагали. Да станеш. Да, и да дадат рубрика. Да дадат специална рубрика. Да, добре, се отказвам. Добре, няма аз да ти давам. Кажи ми обаче какъв е процента на вярно към невярно? Ани папай. Честно. 70% вярно и 30% вяра поради независещи от мен факти и обстоятелства. Как така бе? Как е на нещо от това вяра? Независещи от тебе обстоятелства. Подлезан ли си? Има така нареченото междуинституционално взаимодействие. Само когато между институциите трябва да има взаимодействие. Не така, майче. Има фактори, които не зависят от тебе. Това вече е игра, мамо, това не е папа. Айде, Айде, мамо, моля те. Може да речеме главният прокурор, шефа на Върховния касационен съд или шефа на Върховния административен съд да бъдат изслушани веднъж годишно за отчетни доклади за тяхната дейност. И този доклад може да бъде приет или отхвърлен. Нищо друго. Такава е тази конституция. Просто отиваш, гледаш как главният прокурор ти говори кротко и напоително, ставаш, казваш 10 изречения, свърши ти 3-минутното време и до там свършва всичко. Само да дам един пример. Колко е сбъркана системата в България? Да речеме, тримата първи как се назначават. Президента издава указа. Но президента веднъж като издаде указ, той няма никаква възможност за контрол над тримата първи. Висшият съдебен съвет ги избира, но веднъж избрани, те по никакъв повод не се отчитат и не са отговорни пред Висшия съдебен съвет. А правят отчет пред Народното събрание, а пък Народното събрание по никакъв повод не може да им държи сметка. Той се влиза в един кръг, който се получава в иерархия. Бог да отключи Байла Патак, съм показал още преди 20 години. След мен е гост. Сега, обаче ние говорихме за фират. А ти се отпъсна към конституцията. Точно това е. Кога си бил, кой е случай, в който най-много са те подвели? Дължен си да го кажеш? Аз до края на месец август ще завърша, написал съм една книга "Контрол", за да разкрия това, което малко се е говорил. Знаеш, има да кажа книга на Силоров. Не, аз съм направил извадки от моя парламентарен контрол през този 8 годишен период. Парламентарният контрол случаите, които ти... Хубаво извърши. Точно, браво, благодаря. И ще посоча конкретни имена. Айде, папай още, как се пускат документи, как се потвърждава, че ще се случи нещо. Не ме подвеждат, лъжат ме.
Айде. И то документирано Кажи един институционално. Кажи един. Последното, за което бях излъган, възложих на един чиновник от изпълнителната власт, от инспектората на важно ключово ведомство във връзка с енергийна афера, която е за стотици милиони, да даде Не го слагай тук отвън. експертиза. Не, Той Дани, написа Дани. в 7-дневен срок ще бъде предоставен. Значи, И се идваш ли, оказа, мамка? че този доклад Дани. в един екземпляр е унищожен, защото въпросният чиновник е част от тази енергийна схема. Остави апарата, остави го. 17-18 години. Искаш ли, мам? Тази сериал как става тогава? Ти нямаш документ? Искаш ли още да папаш? Нямаш ли? Шамкаш ли още, На Дани? мене ми отказват документ, за да мога да предприема следващата стъпка и да Добре, се секунда. друга инвестиция.